Добър ден! Гледате новините на канал 3 на 23 ноември събота. Аз съм Марияна Турманова. Енергийната независимост и корупцията са сред акцентите в срещата между премиерът Бойко Борисов и президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп. Това съобщиха от Белия дом. Срещата им ще се проведе в понеделник на 25 ноември. Акцент в разговорите между Тръмп и Борисов ще бъдат и възможностите за участие на американски компании в енергийния сектор. Увеличаване на разходите за отбрана на България, възможността за доставки на природен газ от Америка. Във фокуса на разговорите между двамата лидери ще бъде още корупцията в нашата страна и борбата с нея. Според високопоставения американски представител, Вашингтон се стреми да намали енергийната независимост на Русия в Източна Европа. Съединените щати преживяват безпрецедентен бум на производство на природен газ и американските енергийни компании търсят нови експортни пазари, включително в Европа и Азия, посочват от Белия дом. За Съединените щати важен знак за това, че България взема на сериозно ангажимента си за 2% разходи за отбрана е покупката на изтребителите F-16. Официалното лице посочи още, че Вашингтон вижда позитивни индикатори и от други страни в Алианса. Срещата на американския президент с българския министър-председател е част от серията разговори с лидерите от Централна Европа. До момента Тръмп е имал срещи с колегите си от Полша, Чехия, Словакия, Унгария, Австрия и Румъния. След като басейнова дирекция спря багера на централния плаж в Созопол, днес министър Николина Ангелкова разпореди издигнатите пясъчни диги да бъдат съборени. Концесионерът е глобен с 6900 лева. Протестиращи срещу защитното съоръжение в хилядолетния град нарекоха пясъчната дига Китайска стена. След спешна проверка на място от Министерството на туризма на централния плаж в Созопол, съдбата на защитната пясъчна дига вече е ясна. Предстои налагане на неустойка по договор, която е в рамките на 6900 лева, незабавно издаване на разпореждане за възстановяване на положението, т.е. за премахване на дигата. Ден по-рано от басейнова дирекция заявиха, че има разминаване в уведомлението на концесионера и пясък се загребва от заливаната от морето част. Действително вчера в южния край на дигата беше ситуиран багер, който продължаваше да извършва дейността. При установяване на дейности, нерегламентирани във водния обект, басейнова дирекция ще издаде предписание. Според проверяващите, дигите на плажовете в Слънчев бряг, Бургас и Несебър, както и другия созополски плаж, Харманите, ще останат. На централния плаж защитна дига се изгражда за първи път. Вървите, ето виждате ли морето? Аз не го виждам. Това е ужасно. Никога. Аз съм на 50 години и това нещо за мен е кощунство. Ще има Йорданов ден. Ще го организираме. Йорданов ден, Никул ден. Това са едни емблематични празници за Созопол и обмисляме дирекция култура да направим и празник на Китайската стена. Това е световна практика. Навсякъде в Европа и в целия свят се използва. И за това ние не задължаваме, а даваме преценка, за да може да се обсъди това, къде е необходимо. Тук проблема е, че тъй като плажа е в централната част на града, той е защитен. Предварително това не е било обсъдено изобщо да се прецени има ли или няма нужда. Удовлетворени сме до някъде, както каза и госпожа Порожанова от отговор на госпожа министърката Ангелкова. Искрено се надяваме, че в бъдеще това нещо няма да се допуска тук. Ние се борим за нашия си плаж. Както виждате, жителите са тук, кмета в мое лице е тук, така че ще отстояваме това, което мислиме, че е правилно. Ами госпожа министърката каза, че ако се наложи пак да се изгражда дига, нали, така правилно чух, ще се влезе в диалог с гражданите, нали? В случая се оказва, че дори и да беше уведомил жителите на Созопол, концесионерът нямаше да получи съгласието им. В тридневен срок той трябва да се яви в басейнова дирекция за изясняване на казуса. Пътищата в района на Пампорово са проходими при зимни условия. В курорта вече е факт първия сняг. Цяла нощ тежка техника е почиствала пътните платна, два снегорина обработват снега. Опесъчава се участъкът между Чепеларе и Смолен. Алтернативният път за Смолен между Кричим и Девин е затворен заради ремонт. Има свличане на скални маси на няколко места по пътя между Бачково и Наречен. Остава опасността от падащи камъни в планинската част на област Пазарджик. Областната управа в Смолен следи на язовирите и реките. Хванаха в нарушение ВИК Перник. Дружеството е изпомпвало 1 милион кубика над разрешеното от язовир Студена. Това показва проверката на КЕВР. Прокуратурата вече разследва безводието в града. В
писмото от КЕВР съобщават, че за периода януари-октомври 2019 година притокът в язовира е 11 908 000 кубични метра, а разходът за питейно-битово водоснабдяване 16 577 000 кубични метра вода. Разрешеното от Министерство на околната среда и водите количество за този период е 15 милиона и 500 хиляди кубични метра вода или дружеството е използвало 1 милион кубични метра повече. За периода юли-октомври се наблюдава трайна тенденция за намаляване на наличния обем на язовира. Според справка, в началото на годината наличният обем е бил по-голям спрямо предходните две години. Вчера правителството реши да отпусне 2 милиона и 700 хиляди лева на община Перник за ремонт на пречиствателната станция на града. Това стана ясно след среща на премиера Бойко Борисов с кмета на Перник Станислав Владимиров. По-късно градоначалникът се срещна и с главния прокурор Сотир Цацаров и заместника му Иван Гешев. След срещата стана ясно, че прокуратурата е възложила проверка на регионалното и екоминистерството по отношение на собственост, ползватели, сключени договори за възлагане на управление на язовира, издадени разрешителни за водовземане и режим на източване на водоема. Почитаме паметта на свети Александър Невски. Денят е и храмов празник на едноименната патриаршеска катедрала в столицата, която и тази година отбеляза своята 95 годишнина. Българският патриарх Неофит взе молитвено участие в архиерейската света литургия по повод храмовия празник на свети Александър Невски. Службата беше водена от мелнишкия епископ Герасим. Патриаршеската ни катедрала носи името на свети Александър Невски, който е казал: не в силе Бог, а в правде. Бог не е в силата, в правда. Да бъдем носители на правда, мир, любов, братство, разбирателство за много години. На днешния ден църквата отбелязва паметта на свети Александър Невски. Князът повел руските войски срещу шведското нашествие. Предвождал многобройна войска и разгромил настъпващите орди, като се уповавал на Бога. Обявен е за светец през 1547 година. Името му означава защитник на мъжете и воин на вярата. Това беше по-важното до този час. Новините в развитие четете и на сайта ни канал3.bg. Хубав ден!